Те закъсня. Закъсняхте с 2 минути. Закъснях с около 20 минути. Здравейте! Мен много ме е срам. Дори снимам клип. Аз няма да го кача в канала си, защото не ми говори на мама. Аз мисля само да ги снимам. Картината си направи график за видео. Genius! Много ясно. Снима ми косата. Заедно же става. Не може. Майката ще бъде 30 блока и може да колко имаше? Не и аз. Ти не искаш ли? Не, ще си взема, но по-късно. Твой телефон каква марка има? Някаква си. Някаква си, ти не знаеш каква марка. Сякаш, че много знаеш. Аре, Супер Марио, не си. Мели, бе. Мели. Но не го изреши после. Дед мазун. Те дават програми. Те дават програми. Подписват програми. Даде, подпис. Не. Не. Кажи да питаш как става гринскрин. Става гринскрин. На мен не ми се получи с филма робота. Ма ти не си я кракнал, бе. Рости. Ти гледаш ли? Кой е на Антон, кой е на Ирина? Антон знам да Антон, това е на Ирина. Аз го имам. Някак е странно. Това е на Ирина. Тук пиши А. Чаджита са. Не, това е на Антон. Не, това е на Антон. Това е на Антон. Ама ти видя ли ги как са подписват? Да, видя. Значи ти си прави. Значи казвам. Трябваше едно ци. Да, просто пръста бе такъв. Трета, четвърта. Кой бе? Не излиза ли бомба? Ама не знам дали е вярно. Ще отцепя по Ютно е позари сте. Ей, старваш ми това. какво се ми ще бия с Сашка, бе? Как ми ги е срам, бе? Чай на касета. Не, после. На касета па. Я се обърне. Бацето. Я се обърни, я издрапирай нещо. Ще вземи колко. Това е аз. Не. Сега снимайте ми нещо. Во, е сетап. Описанието. Ще слушаш канти. Габито си взе снимка. Да, Слушаш? Ами той и аз. Що бе? Как ми ги е срам? Ще слушаш, казвам ти слушаш. Господин Мартян, ще ключи. И го слушаш. А това няма. Тука. Тут спре рекламация на канала. Чой та. Рекламациите са забранени. Тя преди нас. Койно? Кажи нещо на YouTube. Антона, абонирайте се за него. Ще искаш нещо грам? Най-яките. Той е рапиран. Изтриго, брат. Ще изрежем. Закливам се. Ти да снимаш. Габриел, чу ти снимка ли си? Да, бе. Ау, ти си супер, бе.
Да, ма я ще снима. Аз имам снимки на Ирина Търкова. Аз имам и в месенджери си списали. Аз имам снимки на нея. Как де? Тя се е снимала с моят телефон. Ще ли виж? Кога? Някога. Чакай. Айде, ма. Арбе, чувай, ти да си снима. Айде, после, чувай. ма. Имам и оттам. Ето ги срамачите едно, че. Коста. Ба. Чай, тютка.